Аз честно ти казвам, видя ли това някой ден, първото нещо, което ще направя е да те ударя. А какво ще постигнеш така? Насилието не води до нищо хубаво. За Значи, тебе ще води. първа стъпка за разрешаване на даден проблем. Признавате си, че имате проблем. Първо. Ходи се гръмни с това. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Направо не мога да повярвам, че толкова бързо са пуснали ново ниво. И то оригинално. Та преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Драги мои приятели, каня ви. Како открих огъня? Аз съм Господ! Майко мила, ще запаля целия свят. Въй! Окей, затова не трябва да присъстват момичета в клиповете. То? Защото не можеш да влезеш даже. Я се окрутя. Оу! Ние на летище ли Да, бе. сме? Не, изглежда ми да гараж. Чакай малко. Това е Ба се, пожарна! ами хвани Това е главичката. пожарна, чакай! Не, Хвани няма да ти хвана главичката. главичката. Молата, еш кой му ми иска. Така. Това е пожарна и това нещо трябва да го приберем, за да го разтеглим на другата страна. И... Опа! Ох, качих се. Така. Добре, аз стоям нагоре. Маняк, чакай, това що не иска да Какво тръгне трябва да правим? надолу? Това трябва да го завъртя някакво. Аха, ето. Стой, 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 Ване, стой малко. И? Какво трябва да правим? И? Може ли да не А, за издаваш трябва звуци, да върна. когато се катериш, ти маймуно мръсна? Ай, Ване, завърти! Добре, аз ще го завъртя. Ах, вие сте безполезни! Аз си мислих, че монстър е безполезен! Няма. Давай, върти другата ръчка сега. Аз още Какво не трябва мога. да чакаш? Зо! На къде трябва да А, въртим? така! Давай, натам! Ама тя не Ама... ще. Ето, трудно е. Да, Леле, тя жено ще. такава! Пусти ме, ще откача! Вой, маняк, ще ти зарепа един шамар. Гледай Чакай. са! Бо! Къде ми е ръката? Бо! Пусни ме, защо си толкова голяма за Бога, какво си изяла? Вие двамата сте пълни тролери. Супер. Виж, хванала съм те за ръчичка. Е, що ме пусни ръчичката, бахче гробена? Ох, когато си в първи клас и се държи за ръчичка. Само аз и когато бях в детската и ми казаха ми да вървя, нали, за ръка, никога не вървях за ръка. Ми да, ето, виж какви сме дружелюбните. Вай, ще ми скъсаш нервите, пусни ме! Върти, да! Аз до сега въртях. Е, не го хванах! Добре. Минека ти. Ти, щот не си дружелюбен. Еми да, вие сте изнервящи типове. Ти си пълен инвалид. Хванах се! Добре, аз го направих. Оправите се вие. До свидания! Бака. Добре. Ей, сега ще ви сложа и този кашон да ви пречи. Този пак е залепнал. Моля да го хвана тука. Аз като гледам сте бавно развиващи, наистина. То ми е толкова бавно геройчето. Добре, Сашко се Моето бавно. хвана. Остана Ох, малко най-легендарния Остана Сашко. Сашко. Да, остана другия Е. Сашко. Другата версия на Сашко. Ама Сашко, нали знаеш, че левия и десния бутон сти ръцете и трябва да гледаш нагоре, за да се хванеш. А не просто да скочиш и да очакваш това само да се залепи на тебе. Аз те гледам какво Сега правиш. Трам там трам там там там. А, майко, не мога да О! повярвам. И аз не мога. Така. Минаваме насам. Това нещо. Опа. Опа! Хванах се, добре. Само, че дали ще успея да вляза тук. От това менгеме. А, влязох бе. Това не знам дали трябваше да става така, често казано. Ти какво правим? Малко А, Васе, аз какво трябва да направя тука? аз точно не разбрах, качих се горе на менгемето. А, чакай, Ай се чакай, чакай, напирайте, чакай, бе! чакай! Трябва да пусна трябва да пусна тази част от чука. Ама как се набирате? О-о. Са Чакай набирате. малко. Аз открих Америка!
Да, бе, паднах. Стига, бе! Трябва да отворим кутията. Което ще бъде малко трудно обаче. Този джъмп не е от най-лесните, признавам. Аз имам доста повече опит, така че... Оле, извини. Само не знам на коя страна трябва да го въртя това чудо. А ето, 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 отвори го! Пада! Уу! А, тръгай го! Леле, алкохол! Не е за мене. Не е за мене, ние. За мен е стаж флажка. Аааа, алкохол! За мене. Ти го отвори. Най-безполезният човек на света. Чакай. Тоя бутон върши ли някаква работа? Уу! Чакай, я дръж! Чакай! Давай! Уу! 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 Добре, направих го. Да. Няма да стане. Само че... Аз как да ми помогна сега? Я върна след бутона. Давай! Готов си. Еми, чао. Аз се оправя. Не ми трябва жената. Лека! Остава вкъща да домакинства. Аз е тук се завирам. Тук ми е живота рече. Супер, идеално. Имам алкохол. Ще ви кажа, аз тема! Бум. Хвърли се от някъде, за да се разпалнеш при нас. Леле, каква прахосмокачка! Леле, какъв маркуч! Хвани го! Хвани го, брат! Целя! Чакай, не, не, дай го на другия Сашко. Тя трябва да го държи, не ние. На, а, да бе, а, я се гледайте работата. Вери, какъв огромен маркуч. Смучи го. Васе. То не съм аз по смукането. Е, нито един от нас не трябва да е освен, нали. Василе! Така, неудобни въпроси със сигурност си го, така че. Я е латка. Ела, ела. Чао. Пъпеш такъв. Ела тук. Тук има някаква книга, виж. Не, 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 че никаква книга не аз имаш. Идвам да си изповядам. Идвай, идвай, ела тук. Да заосереш. Тама се качех тук и ти... Бягай, далеч от мене, вещица. Бягай. Ще ти кажа... Нямаш права. Бягай. Момент е такова. Как трябва да излезем от тук? О, видях откъде трябва да минем. Да, аз видях някаква дупка, обаче... Таз дупка, брат ми... Я, таз шпатула. Да, преди малко се люшках на нея, нищо не стана. Абе, знаеш ли защо не става нищо? Ни таз шпатула, мисля, че можем да я преместим. Стой малко. Стой, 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 стой! Пусни! Ааа, аз хвана. Ето така. И сега може би по нея да се покатерим догоре? Ако направим слънце... А как се пуска тази прахосмокачка, ако не е тайна? Еми, виж отгоре как има един червен бутон. Чакай. Я да видим... А, премести кенчето! Кое е кенч? Ето къде има едно кенч. Чакай, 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 ще го преместя. Оп, давай! Я сега да пробвам нещо. Че може да се качиш по този нещо? Чакай. То мога обаче краката ми хлъзгат, стой малко, е така. Я! Трябва да разместим кутиите, май! Пробай да мърдаш кутиите лека по лека. Можеш ли да ги мърдаш? Ми, ела да пробвам двамата, нямам се. Чакай. Не, така няма да стане. Чакай малко, аз се сетих как мога да скачим върху прахосмокачката, май. През кабела? А, аз пък кабела, това мъркоча. Да. Ама, това май ще стане... А, но... имам друга идея, тук не можеш да отвориме та... Я, чакай, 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 опанете маркуча! Не можем! Опанете маркуча! Добре. Дръжте го опънат, за да е по-плавен. Добре. Ама и двамата трябва хванете. Да, бе. Опъваме го. Така, дръж, дръж. Чакай, добре, чакай, е опаването му. Да, идеално е, идеално е, добре. Ще мога да се кача, само трябва да запазя баланс. Мале, колко е хлъзгав, някой го е... Такова преди. Сашко, казах ти да не пипаш. Як. Мале, как се мърда? Мале, колко е живов? Ми не, няма да стане така, май. Неке. Стой малко. Мисля, че с причина няма да стане. Що бе? Я гледай колко чаровен човек се катери върху него. Минал си, се заминал си. Я, стой малко. Ай, това голямото, не мога да... Имам една перфектна идея. Пробвах. Точно стане, бе?
Хап. Йоп. Много странно. Абе! Аз май да. Се седих как става. Чакайте малко. Ако говориш да откачим това неща. Чакай. Оп. Подпирайте това тука. Дръж го така. Мисля, че идеята ти е правилна. Нали? Дай го насам. Катериш така? Чакай. Чакай. Ела. Е така. Дръжте го така, за да го хвана. А, искаш да катериш по това? Не, ще го заклещим на последното. Сашко, помогни. Къде си, когато ни трябваш? Давай, хвани го. Еми не мога, тя трябва да дойде да помогне. Да, тя пада от небето. Не мога, ти ще по-към ръбчето, мисля, че може. Брат, тя не може да се качи дори. Бей, колко е безполезно. Не, на тука, помогни му на него. Трябва да ми го дадете насам. До още тука малко. Не е. Да, даваш назад. Още малко, подскачайте. Трябва в синхрон. А, леле. Хвана го. Абе, чакай, бе, та пак. Можеш и просто, добре. Чакай. Идам оп. Да помагам. Оп. Добре. Сега трябва го прем... Майко, аз съм гениален. Така. Готово. Добре, че аз го измислих. Да, добре. Готово. О, кетчуп и майонеза. За Сашко майонезата, за нас кетчуп. Да. Съгласна. Без чуп. Чиника, айде да метнем. Насам. Айде да метнем чинията. Опа. Мали, тук ще ни готвят. Така. Мале, каква бутилка глава, а вода. Чакай малко, какво говоря. Та бутилка вода. Глава. Тук обаче ще ми трябва помощ определено. Може ли без такива звуци? Тук ако не се лъжа, трябва да... Вляза тук. Готово. Опаля. Айде нагоре. Раз, два, три. И на прахосмукачката скочи. Време да я пуснем. Смукача. Раз, два, три. Копчето. Аре бе. Това не тръгва. Това на къде се натиска за бога? What? А! А, почна да смучи. Смучи ли духа? Ами... Не мога ти кажа... Ами, я, чакай. Въздуха е навътре. Давай, събери ги тес. Чакай, искам аз да се промиш. Ама... Май духа назаде. Мисля, че духа назаде. Да, мисля, че духа. Ето, изяждаш ги! Как ги изяждам? А, да. Е, не виждаш ли, че да. Се отваря? Изчисти пода! Не се отваря, ами, дай. Готово. Мале! Вече паднах. Така. Тук има малко паркур. Изи. Така. Това какво е? А, дистанционно. Искам да управляваме. Ще управляваме нещо, количка! Хи-хи-хи. И понеже съм гаден и рядко пускат такива готини нива, този епизод ще бъде разделен на две. Така че очаквайте втората финална част съвсем скоро. Разбира се, колкото повече харесвате и коментирате, толкова по-скоро ще я гледате. Разбира се, ако този епизод ви е харесал, не забравяйте да счупите лайк бутончето и да се абонирате, ако сте нови в канала. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай! И до скоро!